Дерастеж говорим за така наречените предели на растежа. И тези предели не са само екологични, и ще оставя екологичните по-напред. Нека да започнем с така наречените социални предели на растежа. Още преди 40 години Херман Хирш говори че когато в една тълпа всички хора се надигнат на пръсти, никой не може да вижда по-добре. Тоест в едно общество, в което всички имаме Ферари, самата кола Ферари ще спре да има тази стойност, която има за нас. Тоест ние спираме да изпитваме удоволствието от притежаване на една стока, на една позиционална стока, в момента, в който всички наоколо имат тази стока. Тоест, това са така наречените социални предели, социални граници на растежа, поради които увеличаването на растежа за всички не носи удовлетворение за всички. И това може да се покаже с още един фактор. И той е свързан с така наречената икономика на щастието. Това е нещо, което работи в последните години. И може да видите една страна, която е една от най-индустриализираните страни в света, Великобритания. Може да видите какво се случва с нивото на приходите и нивото на щастието. Още от 70-те години имаме експоненциален растеж на приходите, на вътрешния брутен продукт на глава на населението. В същото време удовлетвореността от живота следва своя крива, която няма нищо общо. Тоест хората имат все по-високи заплати, хората имат все повече коли, все повече къщи. Съответно, удовлетвореността от живота не се е случва. В САЩ всъщност нещата са дори малко по-зле. Може да видите, че в моментите, когато икономически растеж се увеличава най-главоломно, процента на най-щастливите хора спада. До екологичната част. И тя е свързана с начина, по който в икономиката се възприемат природните ресурси и съответно природните блага. В икономиката природните ресурси, в неокласическата икономиката, се приемат като напълно заменяеми с капитал и технологиите. Какво означава това? Това означава, че те могат да бъдат заменени с пари по всеки един момент. И това означава, че те съответно могат да бъдат излечени, просто могат да бъдат премахнати и могат да бъдат заменени с нещо друго. Но всъщност, ако се гледаме внимателно в начина, по който икономически растеж се случва през последните години, ще видим, че всъщност тези сектори на икономиката, които са най-замърсяващи и които са най-експлоатиращи, базирани на най-евтина работна ръка, разбира се, са тези, които най-растат. Останалите просто са непродуктивни. И във всяко производство, и във всеки град говорим с така наречен социален метаболизъм. И това е свързано с закона на термодинамика. Всичко, което влиза в едно тяло, излиза заедно с отпадъците си. Тоест, икономиката и производството дори винаги са свързани с един материален процес, при който се трансформират ресурси и се изхвърлят ресурси. И за това говорим за два типа. Говорихме за социалните предели на растежа, но има и така наречените екологични предели на растежа. На английски е biophysical limits to growth. Защото ако вземем човешкото тяло, ние се развиваме в един момент и след това се смаляваме и съответно един умираме. Тоест, развитието в човешкото тяло не е непрекъснат процес, а всъщност идеята за развитие в обществото, в цивилизацията е непрекъсната и непреривна. И това е свързано с идеята, че прогресът се е превърнал в един стереотип, който уеднаквява представители за добър живот. В Дерастеж говорим се опитваме да изкопаем и да направим мост с движенията за Буендиви в Латинска Америка, с движенията с Gandhian Economies в Индия, с Ubuntu в Африка и с различни други концепции за какво представлява добър живот. И всъщност и че добрият живот не е само това, което сме свикнали да виждаме в западните страни, в това отношение в България. И интересното е, че в страните, които се наричаме развити, преди наричахме колонизатори, а страните, които наричаме развиващи се, преди бяха колонизирани. И какви са предложенията? Например, едно от ключовите предложения е да оставим полезните изкопаеми под земята. По факта, че всъщност щастието и удовлетвореността от живота се увеличава, когато ние не сме продуктивни. Тоест продуктивността и щастието, удовлетвореността от живота са просто
в напълно различни посоки. Какви други предложения има? Говорим за алтернативни, допълнителни местни валути, говорим за градове без коли. Говорим за една, може би в сърцето на предложението за да растеше поощряването на непазарните социални услуги. Аз ще кажа нещо малко различно от това, което човек би очаквал да чуе от някой, който идва да защитава растежа. Като принцип на развитие и нужда за развитието. Моята теза е следната. Аз смятам, че икономическия растеж всъщност е единствения начин, чрез който ние можем да печелим повече време, живот, всеки един от нас. Филка, предполагам, от Барселона не е дошла пеша. Нали? Ползвала е самолет, вероятно. Според нея нямаме нужда от полезни изкопаеми. Как ще го направим по самолетите? Как без развитието на технологиите, непрекъснатото развитие на технологиите, за да има непрекъснато развитие на технологиите, имаш нужда от излишък, който да инвестираш в нещо. Този излишък може да дойде само ако има растеж. Ако няма растеж, няма как да има излишък. Значи Филка е спечелила около не знам колко месеца живот, благодарение на това, че има самолет, а не е нужно да върви до тук. И цялото развитие на човечеството всъщност е развитие в посока ние да печелим време. Защото времето е единственият ресурс, който всъщност е ограничен в нашия живот. Нищо друго не е ограничен. Ако някой ви каже, че полезните изкопаеми са крайни, пратете го да си говори с мен, аз съм и геолог. В смисъл, доста безсмислена теза е това. Но, да се върнем на времето. Времето е това всъщност, което ние печелим. Тук си бях записал няколко примера. Пример с пътуването мисля, че е ясен. Цялото развитие на технологиите, примерно за отопление, на нас не дава възможност да седим в тая зала, без да има нужда, и за да е топло в момента, тук има някакъв принос на топлина от някъде, без да има нужда някой в момента да вкарва дръвца в някакъв хотел, примерно, и да ходи да ги сече междувременно. Едни много хора, повече от нас, ще да бъдат нужни да се случи това нещо в една отоплена зала в момента. Пак казвам, развитието на технологиите, всяка една стъпка в развитието на технологиите, за да се случи, трябва да бъде генериран излишък. В противен случай няма как това развитие да го има. Изобщо не е случайно. Просто ние сме много далеч от момента, в който можем да кажем толкова забогатяхме, че е време да намаляваме, нали, малко да се ограничим. Сега, тук се изказа една теза, че човек е по-щастлив, ако не е продуктивен. Това не знам дали го чуете. Аз в живота си без моята работа не мога да се представя. В смисъл, това, ако човек не възприема работата си като себеизява, смисъл и така нататък, и да усеща, че създава полза за себе си и за всички около себе си, да, мога да го приема като теза, че нали, щастието не е свързано с продуктивността. Лично за мен щастието е много свързано с продуктивността. Иначе по отношение на производителността и щастието, аз съм много скептична за индекса на щастието. Има страшно много индекси на щастието. Те се състоят от множество подиндекси и понякога противоречат един на друг, тъй като вътре се включват различни компоненти. Разбира се, ние трябва да се стараем да търсим начин да измерим удовлетворението на хората, но не мисля, че до момента сме успели да стигнем до някакъв адекватен вариант на измерване на щастието. Но по отношение на това дали производителността прави човек щастлив или не, господин Рашев каза, че работата го прави щастлив. Работата, но зависи каква работа. Може би вашата да. Обаче работата на един войник, който е в Сирия, дали го прави щастлив?
Надявам се да не го... Да, но силно се надявам да не го прави щастлив, да го прави за пари. И това, което казахте, че трябва да... Нали, това към вас. Това, което казахте, че за да има развитие на технологията, трябва да има излишък. И това налага да има растеж. Излишъка съвсем не предполага да има растеж, тъй като растеж не означава печалба над миналогодишната печалба. Има разлика между двете неща. Съвсем друг въпрос е, че растежа не означава задължително развитие. Тъй като вие също споменахте, че БВП не е перфектен измерител, но в тая неперфектност има твърде много изкривявания, за да можем да я приемем като напълно адекватен, поне в нашия разговор, показател. Алтернатива, според мен, поне трябва да се търси, трябва да се намери. До момента, мисля, че все още сме в сферата на мечтите. Но пък човек, ако не мечтае, няма да стигне до никъде. В едно общество, базирано на коли, ти няма начин да не ползваш кола. Това е радикален монополизъм. Той ти нямаш опцията да кажеш не. И това е всъщност факт. И първата стъпка е именно тази, да се опитаме да се представим, да обсъдим, да дебатираме, да видим дали може да съществува различен тип на социална организация. И съответно по какъв начин, как ще стигнем до там. Управлението на общината в Барселона е взето от социалните активисти, които се бореха за социално равноправие и които излязаха от Occupy. Например, кметицата на Барселона е бивша склотърка. Съответно, това, което се случва в момента е, че започват да се въвеждат малко по малки мерки, които по някакъв начин резонират с тези мерки. От гледна точка на ограничаване на рекламата, от гледна точка на забрана на раундъп и на някои замърсяващи, от гледна точка на ограничаване на трафика, от гледна точка в момента се включва един процес за консултиране на целия план на това, което общината ще направи с всичките квартали и което са наели една армия от фасилитатори, които правят специални малки групи във всички квартали, така че хората да се запознаят с плана на Барселона, по всички, от туризма до транспорта, до енергетика, до всичките ни социални програми и да видят какво хората мислят и съответно каква обратна връзка може да дадат. Тоест, говорим за една малка стъпка към по-широка, към по-директна демокрация. Единственият въпрос е кога ще свърши туалетната хартия. Въпрос на време. Тук някакви неща, които се казаха за енергийната възвръщаемост. Аз не ползвам литературни източници, аз ползвам личния си опит в този бизнес. Примерно, ние работим много с компаниите, които добиват мед в България. И знаем, че въпреки, че те слизат все по-надълбоко и отиват все по-настрани и все по-нови неща правят, енергийният интензитет на техния добив намалява. И това се отнася реално за добива на всичко по света, просто защото технологиите изпреварват това, че находищата стават все по-далече. Развитието на технологиите, между другото, отива много в посока, че горе-долу от всеки материал след известно време ще може да се произвежда почти всичко с 3D принтинга и възможност на нанотехнологиите всъщност да подреждаш атом по атом, каквото си искаш. Всички тези приказки за щастие. Сега щастието, гледах и аз тези графики, не е обективен критерий, не е нещо, което може да посочим и да кажем, преди живеехме по-добре. Добър вечер. Моят въпрос е към гост-лектора. Виждате ли някакви слабости в текущата икономическа система и първи така, например, виста 3-4 стъпки, които могат да се предприемат? Благодаря. Ако отидем към degrowth, представете си какво ще стане тогава. Малка загуба на блага ще увеличи незадоволеността и нещастието на хората много повече, отколкото това, което ние бихме го компенсирали по този начин. Значи Филка никой не е обял пистолет в челото, за да се качи на кола. Защото това случай, че обществото притиска да ползва автомобил. Как
Ето теста за моралност. Какво става, ако аз не искам да ползвам автомобил? Не ползвам автомобил. Какво става, ако не искам да... какво става вашия световен ред дегролтъзки, ако искам да купая въглища? Влизам в Белене. Кой е влязъл в Белене, защото не иска да ползва автомобил? Покажете ли го този човек? Да растеж не е нещо, което може да бъде. Няма нужда от диктатор, който да го наложи. Нали, видя се, от едната страна имаме ние, не защото се налагаме, поне аз за себе си мога да го кажа. От другата страна има ода на егоизма. Това няма нищо лошо. Всеки може да мисли каквото си иска и да се държи така, както си иска. Само, че в едно общество би трябвало да действат механизмите на демокрацията. И ако повечето от нас решим, че няма да купаете въглища, вие просто няма да купаете въглища. Липсват механизми за консултация. Всъщност това, което се случва, е, че ние сме отделени от импактите, които нашата дейност създават. Тоест, аз когато ползвам този компютър, не съм там в мината, където извличат редките ценни метали. Не съм в Шел, не живея в делтата на Нигер, където местните жители всеки ден страдат от избухванията и от газ флееринг. Не живея в Ясуни, където местните хора трябва да напуснат домовете си и страдат много болести от факта, че там оттам извличат петрол. В България виждаме същото нещо. Всъщност, цялата мафия са фирмите, които са сраснали с държавата. Нали? Реалността е точно такава. Виждаме го всеки ден. Фирмите, които нямат нищо общо с държавата, оперират на абсолютно чист пазарен принцип и те са тези, които се развиват най-добре. Тук се каза нещо от сорта, че е имал най-голям ръст на производствата, които са замърсяващи. Пълна глупост. В България има най-голям ръст на производствата, които не са замърсяващи в IT индустрията и в аутсорсинга на автомобилни части и всяки такива. Аз произхождам от консуматорското общество и тази вечер за първи път чух за degrowth движението и бих искала да ви приветствам. Много чисто сърдечно. Защото според мен цялата теза, която ви изказахте, се корени в търсене на един баланс. Никой не отрича това, което имаме, технологиите и всичко, което те ни дават ежедневно. Въпросът е, че с някои моменти от нашето време ние изключително много прекаляваме. Как бихте коментирали мисълта на Виктор Юго, ако не се лъжа, че този, който не може да бъде беден, той не може да бъде свободен? Тъкмо се отговарям въпроса. Много интуитивно влезе в залата. Има такъв факт. Хората се сравняват. Не случайно усещането за бедност, всъщност, примерно в Африка, расте с ръста на доходите. Защото те вече имат телевизори и виждат как живеят в Америка. В край на краищата, максималното добро усещане на живота в едно общество е просто сбор от максималното добро усещане на живота на всеки индивид. То не е нещо различно. Демокрация е идеята. И това ще спаси света, защото хората не са като всички 10% в България, където са супер консуматори, а над половината са под мизерията. Растежа в момента в една малка клика, която окупирала собствеността на икономиката. Нали? Това е съвсем друг въпрос. Добре, благодаря. Чел съм Илич, опитвал съм се така да видя рационално плюсовете на Дегролт, но за мен е пропуска основния е в човешкото поведение. Всъщност единственият сектор в икономиката, т.е. единственият изобщо капитализма възприема човешкото поведение като фактор и неговите слабости, докато всичките други теории не го възприемат. Социализма и така нататък. Имало много опити в историята да се създаде отгоре някакъв вид общество. 14 век или 16, не съм сигурен, в Италия се приема закон, който забранява на нисшата каста да носи дрехите на по-висшата. В днешно време ние говорим за семиотизиране на консумацията. Ние не консумираме продукти, ние консумираме символи. И всъщност на мен ще ми е по-интересно в този дебат да се фокусираме върху консуматорското общество, защото господина тук спомена нещо, че има разлика между какво консумираш. Операта, да кажем,
е било консумирането на това изкуство. Дори до ден днешен там се въртат милиарди, аз не мога да разбера защо, въпреки че доста неща в операта ми харесват. Книгите, знанието, да кажем през 40-те години в България, 30-те години, е било изключително модерно млади госпожици да ходят с дебели книги под ръце, дори да не са ги чели. Да консумираме въглищата сега е все едно да заколим гъската, която снася златни яйцата. В смисъл, малко пак се връщам, ако имаме проблем, всъщност не трябва да обсъждаме кой е прав и кой е крив, а да видим кой от нас има проблем. Първо, да се опитаме да го диагностицираме и след това да потърсим решение. Един термин, който е много неудобен. Принципно винаги има яростен дебат, винаги някой чувства много вътрешно в целият дебат. Всъщност, някакси все едно получаваме някаква лична критика към начина си на живота и съответно винаги има и реакции, които са много емоционални, което е добре. Въпросът ми към малко. Къде, кога, кой, по какъв начин реално може нещо от това да случи в България, защото теоретичната постановка е едно и там спора се тече, но всъщност нещо може ли да видим подобно в България като практика? Бояна, въпросът ми също и за теб, ако искаш почни първи въпрос. Защото, нали, офшорните компании, всичко, цялото крадене, нали, хубаво на идея, ама лошо на практика. Горе-долу и с дигролата също. Трябва да стигнем някакво ниво на доста по-високо ниво, в което да можем да седим и да говорим, ние тук сме твърде добре, дайте да помислим как да потребяваме по-малко. Колко по-икономически свободно е обществото, т.е. всеки да има право да взима решение за продукта на собствения си труд, какво да го прави, било то интелектуален или частна собственост, нещо него, толкова по-добре се развива държавата. Не случайно, нали, държавите, деца най-напред, са Швейцария и тия уния, които изброих тук. Понеже съм наблюдавал какво се случва в Западна Европа и най-вече в Испания, това, което се белязва как много значителни промени в политически ниво започнаха от гражданското общество. И аз не виждам, аз лично не вярвам вече в репрезентативната демокрация. В смисъл, особено репрезентативната демокрация в България. Имаме нужда от нов тип управление, с нов тип взимане на решения, с нов тип социална организация. Смисъл, това, което се случи в Испания с движението Индигнадо, с хората, които окупираха площадите, в първата година казаха, ако купираха площадите, тръгнаха се няма смисъл да се протестира. Но всъщност се каза, че тогава бяха просятени семенца. Говорим за политическа формация, която в първи момент, който взима властта, не забравя за широката маса, която е повдигнала там, а всъщност взела властта, за да задълбочи. Хората наистина са консуматори до известна степен. Факт е обаче, че маркетинга ги кара да стават още по-големи консуматори и не го казвам така, защото ми се говори. Аз съм завършила маркетинг, работила съм в маркетингов отдел и знам как целта е хората да потребяват без значение дали имат желание и нужда да го потребяват. Ти просто трябва да ги накараш да имат нужда от това, което произвеждаш. Това ми беше основната критика всъщност. Не можеш да кажеш на всички държави, смалявайте се. Не можеш. Има държави, които трябва да се увеличат. Има държави, които наистина може би трябва да се намалят. И това не може да стане с заповед, най-малко, защото нямаме световно правителство, което да ги реши тия неща. Но е добре хората да работят в тази посока. Защото не може от едната страна да са тези, които ги виждаме всеки Black Friday, които се тълпят и се пребиват пред вратите на магазините, за да си вземат поредната плазма за 50% намаление. А от другата страна са онези от Африка, които на 12 години тежат 7 кг. Не е нормално, не е човешко.